Здравейте, аз съм Антони Антонова, вие гледате Music Space TV. Тук до мен е Устата, който взе участие в инициативата Напиши своя любим цитат от книга. Здравей! Здравей! Как се чувстваш? Ами, мерси. Хубаво време, едни от последните хубави съботи и недели, така уикенд, и съм с дъщеря ми и с жена ми тук. И наистина това е една страхотна инициатива, която, как да ти кажа, това да докажем все пак, че млади хора четат книги въпреки всичко, защото ти знаеш колко рядко в момента има млад човек, който като му кажеш коя книга последно прочете, той каже какво. Това не е ли някаква предубеденост по-скоро? Защо? Защо така винаги младите, винаги те са науки, винаги те са необразовани? Може пък да си четат. Аз лично чета. Да, и аз лично чета. Не, даже аз сега чета малко, ако трябва да бъда честен. И съм доволен, че в случая, знаеш ли какво се получава? Ето, телефона ми е в мене, свалям си книги и вече електронните книги. Може би това е, как да ти кажа, в момента може би това е новия вариант да приобщим по-младите към това да четат. А иначе книгата е нещо... Онзи ден си говорихме с моят учител, че всъщност един писател, за да напише една хубава книга, не му трябва, дори млад писател, не му трябва голям бюджет. Не е като да реализира някакъв филм или някакъв видеоклип или някакъв песен. По-скоро му трябва добра идея и желание. Трябва добра идея. Така че това е едно от малките истински неща, в които си личи талант. Ти лично какво написа на тази стена? О, аз написах един цитат, който е човек за едното красно име живей. Това е цитат на Рачко Пръдлето, така се казва този герой, и от една книга, която по принцип всеки българин би трябвало да е чел, Подигото. Не ме карай да казвам какво съм искал да кажа с този цитат, той е достатъчно колоритен, пък и нека ако някой не може да разбере или има интерес да прочете самата книга Подигото, ако не е чел, разбира се. Сега отивате по семейно на кино, разбрахме, в съботния ден. Какво ще гледате? Ами, ще гледам един филм по една книга на Александър Дюма. Филмът е кой? Кой е филма? Кой е филма? Тримата москитари. А. Какво? Има такъв филм нов излязъл, предполагам. А, да, сега излез на новата екранизация. Вече това ще бъде третата поред, която ще гледам. Едната от 74-та, другата от 92-та или 3-та. И това е 2000... Предишните две, коя ти харесва най-много? Повече, т.е. защото те са две. Повече. Да, повече ми харесва 93-та, където е с Чарли Шин, Крис О'Донал. Въобще... Честно се признавам, не съм гледала нито един от двата филма, така че поне третия ще отида да го гледам. Тук сега не знам, Д'Артаньян е на 19 години, не знам как ще изиграе ролите точно, но разчитам на Мила Йовович и на Орландо Блум, които играят злодеи, да видя колко са лоши всъщност.